квартала ми е геро. Напоследък аз получавам масивна ерекция, като видя табела на магазин за конфекция. Стилът вече си има име. Едноличен търговец Тони 99, Емлия бате уби ме. Агростилистика, забравения плод. Няма какво да ядем, но се давим в мазен компот. Уби ме или само не ми казвай, че правиш ремонт. Ще минем бзт, ударил ме ток, пази ме Бог. Или викаш няма с какво, претърпял си всякакви набези и няма да ме страх сега от твоите висящи кабели. Нито от оня, който ги гори. Феновете на Blackburn не ги е шубел от волтови дъги. Децата не ги е бъз да пресичат неправилно по време на гръмотевична буря. Ти прелиташ с кабрио. Мила Българио, безстрашни пък и смели. Затова слагаме табели, че има падащи предмети. Не за да се пазиш ти, за може баби, дядовци и лери да упражняват рамбовски рефлекси по тротуари и алеи. Мани не дей, нов роман на битовия ужас. Не ти е смешно, нема смисъл ни слушаш. В Япония Сапоро е столица на ледените скулптури, но и нашите високи гиганти по панелките са култови. И така в пълен синхрон с Могадишо в София е военно положение и то целогодишно. Имаш мазе в блока, не можеш го ползваш, защото батко мога го отвори с нокътя на тоя пръст. И дори там да имаш стар радиатор и малко съдрамбал атом, всичко изчезва, все едно е било бяло злато. А Столична община са единствените, които биха сложили на стена надписа шаблони с боя, което е де-факто графито, повестяваш забрана как там не трябва да се лепи. Браво! Така че какво вие бе, ревровци? Целия град сме наспрейвали наш телефон за нередности. 9875555. Сериозни сме бе, с лек смех мек чеп. Чигри чек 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 чек. Бате ли гавим се бе. Седи малко, сега се стегнем. Че в този зноен сезон ми е много ваканционно и не мога да се злобим, освен при едно условие. Ако съм под пара като наркопласьор 3 часа след обяда в рашкания градски транспорт с всички потни говеда, но нема да запсувам. София ме научи да се кефа на абсурда. Мани Пловдивския театър искам на чалга с мутрите май. Не искам да гледам на живо как се пълнят дупки във Варна. Това е зрелище, но и част от гнусната българска търпимост, което си е усъдимо. Но биго, какво става, Иво? Ще цепиме тази вечер много наживо. Който иска да ни чуе, ще ни слуша до край. Аре дай, брат. Поздрави за пича, който пусна темата Мишо Лондон. Много истинска тема, братле. Keep it real. Важното в хип-хопа да си истински, той е изключително истински човек. Това е, бате, за сега. Рекламни табели. Между другото, в Стрелбище има салон за красота, който се казва Дописима. Имайте предвид къде живеете, сладурчета. Да, има и моден салон на патриарха, който се казва Джофра. Yeah!